Намираме се в град Ловеч. Това е според една картичка, която копия, на която ние разполагаме. Ловеч е втория град след София, в който се приема радиосигнал с радиоапарат. Сградата, която се намираме, е реновираната сграда на бившето основно училище Любен Карабелов и в нея има три експозиции, една от която е в залата техника на радиоапарати. Радиоапарат са дарени от ловчинлията Кирил Петров. Нашата дейност също е свързана с събирането на такива интересни движими културни ценности. Залата, която се намираме, има 89 радиоапарата, но в фондовете на регионалния исторически музей Ловеч се хранят около 300 броя. А в по-голямата част от работи, за съжаление, вълните, на които са настроени тези радиоапарати, в момента не се излъчват, но работят. Някои от тях работят и са в много добро състояние. Акцента, който ние поставим в тази експозиция, бе да, когато дойде посетителя, бъде запознат с началото на радиоприемането и радиоразпръскването не само в България, но и в Европа, като за целта сме представили тези радиоапарати, които са произведени до 50 години на 20 век, а на стените ще видите табла, които дават кратка информация за пионерите на тази област, както и радиоразпръскването в Европа и в България. Естествено, акцентът на тази експозиция е поставен на български радиоприемници, които са произведени при 9 септември. Вие виждате какви марки има тях. Адмирал, Туан, Херц. Искам да обърна внимание на марката Туан, която е основана 1927 година в град Бургас. И това е абревиатура на думата труд и упоритост лансират амбиция и напредък. Това е мотото на инженер Пренеров, който е собственик и създател на самата фирма. Освен български радиоапарати, ние сме насочили нашето внимание към западноевропейски радиоапарати, които са изключително красиви, изключително качествени като производство и много иновативни за времето. Например, този апарат е интересен с това, че има автоматично запомнящи си станции, когато го пусне да търси дадена станция, автоматично и ги запаметява. Интересна история на този радиоапарат, който е военна изработка, т.е. той не е само радиоапарат, но и радиоприемник, вие виждате по външния вид. Той е бил собственик на един немски военнослужащ, който 43-та година е служил в село Деветаки, където има немска релейна станция, която служила за прихваща съюзническите самолети, които бомбандират Плоещ. 44-та година, поради това, че немските войски се изнасят от България, един жител на село Деветаки решава да закупи този радиоапарат, а той е бил толкова скъп, че човек е продал 3 цениви, за да купи радиоапарат. Но това било престижа. Много интересно е било, когато бъде в по-хубаво състояние, по този начин се е пренасъл този радиоапарат. Освен западноевропейски и български марки, нашия музей разполага и с марки отвъд океана, като американски марки. И виждат Emerson, виждат и Douglas, виждат и Pilot, имаме и канадски. Ето този Spartan, примерно е американска марка Radio Gramophone. Но най-стария радиоапарат, който ние притежаваме и сме горе с това, това е този радиоапарат марка Lowe, произведен в Берлин през 1930 година. Вие го виждате, той е по-скоро на формата на радиостанция, пък и визията на такава, отколко на радиоапарат. Има външна антена, настройката на станция служи благодарение на тези две бобини, които се движат нагоре и надолу, и звука се излъчва от тези слушалки. Принадлежал е на Коли Цанков, който бил ловчен лия, тъй като радиоапарати били изключително скъпи за този период от време. Част от ловчен ли, пак и от българите естествено, се запознава подробно с специализираната литература, която е била издавана масово в този период и започва да се сглобят сами радиоапарати, които се казват така наречените самоделки. Ето една самоделка. Типична самоделка от този период, виждате, че скала липсва. Закупват се специални части, необходимите части от такъв каталог и се започват да се сглобят и тази радиокутия, да я кажем условно. Между 1930 и 1947 година Ловеч има около 10 000 жители, но същевременно в този период има 8 представителя на фирми или пък собственици на фирми, които са предлагани на Ловеч, нали, различни видови типови марки. Нашата идея, която музея по принцип, което иска да направи, е да засили интереса на гражданите към точно към тези старите вещи, защото всяка вещ носи не само история в себе си, но тя винаги носи и малко красота.